Здравейте хора и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще играя Майнкрафт. Това е трети епизод в поредицата. Както виждате, извън кадър нищо не съм правила, буквално. Както свърших видеото, така започнах. Благодаря за двата човека, които се абонираха за канала. И като цяло в това видео ще се опитам да направя горния етаж и малка част от честрума. Папагал ми се седи тук, както помните в миналия епизод си направих къщата, всичко това. Много ме кефат тия вратички. И като цяло да, ще трябва да нафармя доста дърво, защото нямам особено много. Имам някаква идея, която няма да бъде точно там, дето е дупката за надолу, да бъдат стълбичките за нагоре. Един момент само, имам пръчки. Така, значи трябва да си направя стълбички. Мисля, че имам за 6 може би, сега ще видя. Да, имам за 6. Така, ще ги взема. Един момент само и ще ги сложа ето. Няма да с един момент да преценя. Ето тук. Добре става. И ето тук. Така, мисля да бъде за втория етаж една просто малка стаечка, която ще бъде за спалня. Долният етаж ще бъде за някакви други глупости и работи. И, нали, честрума за честрума. Сега започвам го колкото дърво имам. Нататък ще видя какво ще правя, ще трябва да нафармя и то бая. Благодаря и че харесахте миналото видео. Тук ще оставя такива малки прозорчета. Между другото, много обичам къщите си да ги правя с едни прозорчета, като и вътре да има едно като аквариум. Но тук няма да мога да го направя, защото не е подземна. Ако беше подземна, ще да стане. Това ще го направя и определено със сигурност ще трябва да ида да нафармя дърво. Така хора, както видяхте, съм нафармила 2 стака дърво. Със сигурност ще ми стигна, ако трябваше хода отново. Може би само за пръчки ще взимам някакво дърво, така че да. Сега ще правя къщата и да, продължавайте да гледате. Накратко слагах дървета, руших дървета, обелвах, какво ли не правих. По едно време тичах да спа, направих касата на вратата, ако мога така да го нарека. И като цяло да, доста ми допада, само че трябва да намеря стъкла. Тези двойните ще си бъдат на такива, но сега трябва да видя дали имам пръчки някъде. Имам. Добре. Трябва да си направя такива обаче, за да направя видовете прозорци, тези малките такива. Не мога да направя стълбички вече. Нищо, добре. Да направя пръчки. И сега би трябвало вече да може. Да, вече може. Взимам ги с мен, за да може да се направя едно друго нещо. Сега качвам се. Ето и вратата. Доста ми харесва. Слагам прозорчетата. Така. И слагам стълбичките тук. И слагам стълбичките тук.
Да, сега мога да се качвам и довършвам с слабовете. Както ви казах, ходих за още дърво, обаче за олк. За олк лугове. После ги направих на планкове и сега ги направих на слабове. Само това да го щупа. Това не ми харесва, тук ще го щупа. Продължава се с чупенето, просто добре, дърветата и ги слагам така. Добре, харесва ми, само да... Добре, след малко да видя как ще стане. Ще щупя и това и ще сложа това тук. Добре, може би да, ще го обеля по-скоро. Добре, харесва ми. Сега ще ми трябват доста оградки, доста фенсове. Тук ще сложа слабове. И като цяло да продължавам да строя. Така, тук си преместих леглото, направих стълбички, там взех още дървета за пръчки, защото ми трябваха доста фенсове. Ходих да потърся въглища, но не намерих. Добре, сега закопах прозорците, защото не мога да спа. Защото имаше много чудовища. Добре, сега е ден, така ще ги щупа. И ще трябва да намеря пясък за прозорци. Добре, ядох ябълка и следва парт 2. В първи епизод бих Айран Голем с ръка, сега ще бия зомби с ръка. Така не с ябълка, с пръчка ще го бия, точно така. Защото нямам меч и да, ще го бия с пръчка. Разгиря ти се оказа по-силно от Айран Голем. Добре, сега... Стой, един момент, да огледам за чудовища. Тук има паяк. Добре, да видя дали имам крафтинг тейбъл. Не мисля, че паяка може да ми направи нещо всъщност. Да, нищо не може да ми направи. Вратата ми е отворена. Така, сега имам прозорци. Ще трябва да си направя крафтинг тейбъл. За да ги направя такива от глас пейнове, май се наричаха. Да, ето крафтинг тейбъл. Ще го сложа на място на пръчката. Слагам го ето тук. И сега ще направя къде са? Да, глас пейнове се наричат. И ще ги сложа ето така. Малко не се осъзнах, че ще ги направя на глас пейнове и събрах 13, точно колкото ми трябват, но няма значение. Сега няма и долните да ги правя така. Добре, харесва ми между другото. Просто вратата е много яко и тук също ми се получи много яко, не знам, симетрично е просто. И така, влизам. Сега трябва само да ям, че съм на малко. Трябва да събера бамбук. Трябва да си направя меч. Защото една приятелка добре, че ми каза, че най-лесно се събират най-лесно бамбук се събира с меч. Така. Сега отивам към моята фермичка от бамбук. Ако не сте гледали предишните епизоди, от бамбук ще ми бъде с едно честруман. Такъв... вижте колко яко се получи. Колко гладко стана. Добре, няма значение. Просто вижте паяка само. Това гледах. Просто вижте го. Добре, няма значение. Нека да си довърша задачата, защото сега се разсейвам от някакъв паяк. Просто паяк. Така. Аз имам 8 ябълки. Боже мой. Добре. Ще хапна и... аз мога да ям безкрай от тях, защо ги хъба. Добре, сега трябва да направя от онова дърво, от което е бамбук. Както виждате, имам доста бамбук. Добре, правя 22 и сега трябва да ги направим жълти. И стават 44. Добре, устройваме, честно казано, защото е двойно. Така, бисквитките се правят доста лесно.
между другото. Добре, само да не поставя един глас по грешка, че... Така, тук трябва да си сложа кирката и трябва да си направя още една лопата, обаче задължително. Защото ще има дърт със сигурност. Добре, трябва да си направя лопата сега. Ето бе, аз мога да си направя 32 лопати. Трябва и кирка да си направя, но и лопата. Така, сега... Какво? Добре. Значи... торчове направила съм си. Ще сложа един... Не тук. Тук. Един тук. Сега трябва да скача на горния етаж. Ще сложа... Тук, да не се впалям в мобове. Ще сложа тук и тук. И ще сложа тук в центъра. Да не се спамват мобове, като паяка, който си гонеше опашката. Добре. Сега, тук долу ще трябва да слагам със сигурност, защото ще е тъмно. И почвам да копая. Така, хора, осветила съм и почвам да запълвам стените и да знаете, малко ще се стесни стаята, защото няма да копая толкова много. Свърши ми дървото. Добре, ще ида да нафараме още малко бамбук, колкото имам, колкото толкова, все пак. То е тъмно. Ще трябва да ида да легна. И ще събера още малко бамбук, ще си довърша. Така, отивам за бамбука. Не мисля да ходя за бамбука. Не, аз тия не мога да се оправям с тях. Имам ли меч? Имам, той е малко прецакан. Тук го ги целя. Не, няма да стане. Ще ям... не. Те ме чакат на вратата. През оградката ще мога ли да ги целя? Не, няма да мога да ги бия през оградката. Лошо, може би ще пусна единия. Да, ще го пусна, точно. Добре, сега и другия ще го пусна. Що бягаш, бе? Къде отиваш? Ехо. Добре. Айде, ела. Къде? Топай ти ли, сега ще ме биеш, бе. Добре. Трябва някакси да ги привлека насам или просто да ги нападнат още там. Да, ще ги нападна там. Само трябва да гледам да не ме оцелят много. Добре. Така. Добре, още малко. Как стана това? Добре, поне нямам ефекта. Не знам как, но нямам ефекта. Сега ще си събера нещата и ще събера бамбук. Така, хора, събрах си нещата. Събрах малко бамбук. Колко ще мога? Как само 2? Нищо. 2. Сега ще имам 4. Добре, ще трябва да направя там какво, че мога. Така. Добре, хора, мисля това да бъде от видеото, защото вече става доста дълго. Абонирайте се, благодаря, вече видях на 3 човека, нови, че се абонираха за канала ми. Така че, да, хора, благодаря, че гледахте, не пропускайте нови видеа. А за сега от мен, чао!